Това днес ще играем Minecraft Pocket Edition с Mineboss. И сега защо не ми лаги така, не знам. Аре, влиза вътре, поне да снимам. Айде, Тук с приятеля ми, той с братовчет ми, аз играх на този сервер и... Снимам, имам фейскам. Браво. Казаха ми да снимам с фейскам, но... Аре да си легам. Аз реших, имаш ли легло? Да, аз направих две. Хубава почивка. Сега ще ти дам Iron Curve. Да ходим от пещерата. Пещера? Коя пещера? Сега че видиш. Само да вмени. Пещера. Iron. Само се увелича фейскама. Малко. Дай рапира. Чекай бе, сега ти правим Iron кирка. Брадва или меч искаш? Брадва. Добре. Съжалявам за това. Намалявам с фейскама, защото ми пречи да знаете. Ето тук ти първо. Къде са? Чакай аз докато... Ето тук са. Къде са? Ама ти откъде си те? Не знам. От тебе? Нали аз? Преди малко ти ги дадах, ама ти държеше Iron кирка от тебе. Не знам къде ти мината. Ела натам. Не бе, не е натам. Ела. Къде си Към бе? изхода ела. Моя една пещера че ходим. Но пещера как не взеш рам, бе? Че да затворим. Аре, ела на тук. И къде си, бе? Пепа! Дюс! Аре, бе. Аз съм хакер. Сега ще набия. Само посмей. Нямам Iron меч по мен. И аз имам айран, братва, аз знам Не, имам диамантен меч. Диамантен, да не е диамантена кирка. Имам и диамантен меч. Да не е кирка. Не е кирка. Прасенце вкусно. Я че аз, всеки ми сломи, не? Да. Вау. Преди малко има скелет за теб. Не, хелпи! Снеги не е белоде. Ще ме изнасили. Не бе, стига. А малко кръв съм. Ще ме изнасили този скелет. Не бе, скелет, че тук да изнасилиш фантомен. Ела на тука. И аз се разкара, ти си лут. Лут. Не натам. Чакай, Там няма нищо. Искам малко кола, човек. Я, аз взех ли торчове? Аз събирам като коло. Ти какво правиш? Какво правиш, бе, младеж? Добре, защо показваш това нещо тук? Скоро ще има и реакция на видео. Къде си, май бос? Точно пред тебе. Чао, За чао. тебе. Аре, ела тук да влизам. Хайде едно в едно. Искаш ли едно в едно? Как искаш? Да видим колко къде стива. За тебе. Къде стива, младеж? Къде стива, младеж? Дай, младеж. Ето, ела тук. Така. Хвърляй. Фърлям. Фръляй, мерси. Аре бе. Бам. От мен имам кол. Направи торчове. Не трябва да си слагам пръста тук. Фейскама не се вижда. Моля, не ми дава да направя то, ето. Ето ти още 3 торча. Ти че осветяваш пътя. Къде си ти? Пред тебе. Аз не те виждам, зад мене си не лъжи хората, бе. Преди малко бе пред тебе. Преди малко съжалявам с това. Колко торча имаш от тебе? 23. Чакай малко. Чакай, виждам тук пълно кол има. Да бе, взимай кола, ще направим една клечка. Клечка? Дай си месото. Имам само 3. Дай си месото да го печем. И аз имам пуйка у мен. Уика, вкусна. Аз имам прасе. Дай прасето тук. Колко часа? 13:40. Сега да печем, сега ще искам. И добре, извинете за това, че някакви малки деца идват тук и ние снимаме в училището в момента. Както знаете, как нормалното. Опа, сори, без да Пак защо искам му да дадеш? имам 15%, а? И аз имам 70. Аз па имам 15%. Аре, по-бързо да влизам в пещерата, стига толкова кол за бял. Чакай, Там има пълно кол.
Трябва ми още малко. Нищо. Аре, дай да започваме. Дай Ма да не, влезем влезем. Чакай, че някой ми звъни. Ало, някой ми звъни, бе. Кой ти звъни, бе? И заради тех излезнах. Не ми звъни. Чакай. Я застигна едно. Айде пи. Аре, бе. Едно в едно. Чакай, започваме видеото. Хайде в едно. Не, благодаря. Страхливец. Айде, вие се върнахте при нас. Не, бе, стига. На малко живот съм. Да те убия ли? Или само те гледам как се мъчиш. Не, бе. Ето, браво. Благодаря ти. И това беше всичко от този епизод. Ако ви е харесал, дайте лайк, subscribe.